Извинете, дали може и аз да помоля за една цигара? Ти не си ли много малка да пушиш, бе? Малка. Той ме научи, като бях само на 12. Аз ли те научих? Не си ли спомняш как се скъсах да кашля? Не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Ало, Аве. Аве, къде си? Няма значение къде съм. Добре ли си? Ще те науча на една игра. Трябва да оцелиш осовата линия. Много си смотан. Hey! Don't do this! You don't go with prostitutes? Всъщност на къде си? Аз пък трябва да намеря брат ми. И той къде? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. По-бързо ще може да го фанеш. Самия към морето с някакъв корабчет. Сигурно да е тежко на теб, майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? То, дето го убиха в Ирак. Че Ваня ще те удуша. Да. Ти мислиш, че си шегувам ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Абе, поиди да те търси. Слушай, няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Първо ще трябва да се пребия. Мяра ли?